Здравейте, потребители на YouTube. Почвам нова поредица и аз съм Елманиус. Викам казах си да си стегла или към тази Рифрапс и пак да почна да снимам. И си стегли Фрапс. И пак ще снимам, дано тая поредица от клипове да ви хареса повече отколкото миналата. И викам да си направя премиум акаунт някой ден. Но това ще стане късно. След 1-2 месеца. И за начало какво да ви кажа, сега почвам да играя. Ще играя с един тим, казва се Revengeance Crew, нещо подобно Revengeance Crew. И кефе ме. Ще снимам с него, главният такова е Razer, нали така. И често трябва да се направя премиум акаунт. Добре, какво направих аз, бе? Не ми яса на нищо. Само дето малко на змия. Нямам какво да добавя. Какво да ви кажа? Аз имам нелави очи. Може би не знаете от клипа на Razer там. Как беше? Майнкрафт. Състезания за стоене, нещо подобно. И аз бях ония, дето направил оная къща. Знам, че не е толкова хубава. Нямах идеи. И дано днес да ви хареса тая поредица от клипове, защото старата май никой не я хареса. Добре, и защо сега виждам всичко кръго? Супер, сел! Трябва да отида да взема нещата. Езера си? Не има. Супер. Май имаше още, но... Не. Пак си сел. Викам и аз се правам да стана някакъв известен. Не много известен като знака, така като някои хора. Ого, супер. Може би мога да остана от това село. Може би, не знам. И накрая... Това ще е за днес. И да ви кажа, през неделята ще снимам 3 клипа, през съботата 1-2, така че... Хайде, това е. Аз бях Елманиус и вие бяхте с БГ Добро. Трябва да сменя името. Хайде,